Поредната реформа в правосъдието в Румъния стана повод за напрежение сред магистратите и обикновените хора в страната. Недоволството този път беше провокирано от правителствено решение, определено от магистрати и експерти като даващо право за увеличаване на политическия натиск в работата на съдебната система. Освен в Румъния, решението предизвика реакции в Европейския съюз и Съединените щати, откъдето алармираха, че промените заплашват върховенството на закона. Все пак стана ясно, че властта е склонна на отстъпки и предстои спорното решение да бъде преразгледано. Всичко това се случи в момент, когато в Брюксел тази седмица се провеждаха изслушванията за европейски главен прокурор, приключили с номинацията за поста на знаковата за румънското правосъдие и борба с корупцията фигура Лаура Кьовеши. За коментар по темата в събота 150 днес поканихме колегата Владимир Митев, познавач на процесите в Румъния, създател на сайта за новини от България и Румъния, Мостът на приятелството и редактор в румънската секция на сайта Барикада. Добър ден! Добър ден! Кое точно, колега Митев, провокира недоволството на магистрати и граждани и защо поредната промяна в законодателството разтревожи толкова силно страната, европейските и американските й партньори? На 19 февруари тази година правителството в Букурещ прие извънредно постановление, чрез което промени организационните правила в съдебната система. С това постановление бе създадена възможност съдии да станат ръководители на всяка от трите прокуратури. Общата, специализираната за корупция, известна у нас като ДНА, и тази за организираната престъпност и тероризма. Бяха засилени правомощията на звеното за контрол върху магистратите и то бе освободено от подчинението си на главния прокурор. Бе въведен и критерий добра репутация, който да влияе върху професионалното бъдеще на магистратите. Тези промени бяха прокарани скоростно през различните институции и затова съществуват съмнения доколко са спазени законовите процедури, така че постановлението да влезе в сила. Различни организации на магистратите и самата антикорупционна прокуратура поискаха пълна отмяна на извънредното постановление. Привържениците на борбата срещу корупцията от времената на Лаура Кьовеши го възприемат като поредно политическо вмешателство в съдебната система. Докато Кьовеши водеше антикорупцията, потърпевшите от правосъдието се оплакваха, че Румъния се е превърнала в държава на прокурорите. В същото време, привържениците на антикорупцията я считаха за средство за модернизация на политиката и обществото в страната. Последните промени засилват усещането, че се създава нещо като антикорупция. Вместо съдебната система да подменя политическия елит от времената на прехода, изглежда, че политическият елит създава институционалната уредба, чрез която да неутрализира прокурорите. Хората, които са подкрепяли антикорупцията с надеждата, че в политиката ще влязат нови хора с ново мислене и ще заменят старите, днес чувстват, че постигнатото вече е загубено. Битката за правосъдието в Румъния явно е решаваща за бъдещото развитие на страната, затова и страстите около съдбата на антикорупцията се възпомениха отново през февруари. Президентът Клаус Йоханис се отнесе също доста критично към ситуацията. Той нарече приемането на постановлението атака на управляващата коалиция и правителството към правосъдието. Така ли е в действителност и кое кара кабинета да прави промените в правосъдието, така да се каже, на парче? В интервю за вашето предаване от началото на годината прогнозирах, че правителството в Букурещ ще продължи своя курс на предефиниране на борбата с корупцията, независимо, че това води до конфликти с Брюксел. Миналата седмица на Конгреса на партията на европейските социалисти в Мадрид, кандидатът за шеф на Европейската комисия Франс Тимерманс заяви в прав текст, че Румънската социал-демократическа партия трябва да уважава фундаменталните европейски ценности. Иначе тя няма да бъде повече част от семейството на европейските социалисти. Според мен, предефинирането на корупцията не се извършва еднократно, а както вие казвате, на парче, защото всяко действие по промяна на законите отразява моментен и променящ се баланс на силите. Действията на правителството изглеждат като атака срещу правосъдието за онези, които са го поддържали в предишната му форма. Но ако се отдалечим от гледните точки на борещите се страни, може би по-точна дефиниция на случващото се би била, че в последно време тече битка кой да упражнява правосъдието в своя полза. Дали управляващите в Букурещ имат намерение да се вслушат в гласа на протестиращите магистрати и граждани, а пък и в призивите на чуждестранните им партньори? Правителството вече прави отстъпки.
Министърът на правосъдието Тодорел Тоадер първоначално обяви, че разпоредбата, според която съдии можеха да оглавят прокуратурите, ще бъде отменена. Новината от петък е, че ще има вероятно и други отстъпки, сред които, например, премахването на критерия добра репутация за работата на магистратите. Натискът на недоволните магистрати очевидно е голям и това обяснява отстъпките. Независимо от това, смятам, че правителството ще се постарае да не прави нови крачки назад, тъй като за него е важно под знамето на борбата с злоупотребите в съдебната система да я неутрализира и дори, ако е възможно, да я постави под свой контрол. Да поговорим малко и за изслушването на Лаура Кьовеши. Споменавам го не случайно, защото всичко, което коментирахме до тук, съвпадна като време и с това изслушване. Главен прокурор на Европейския съюз. Това беше важно уточнение. Знаем, че нейната кандидатура предизвика доста противоречиви реакции в самата Румъния. Защо? В Румъния има силни нагласи в подкрепа на Кьовеши. Привържениците я считат за способна румънка, която е гордост за своя народ. Но в същото време други румънци виждат в нея демонична и репресивна сила. Те подозират, че тя е плагиатствала своята докторантура, гледат на нея като на човек покровителстван и лансиран от влиятелни лобита в страната и в чужбина. Не мисля обаче, че трябва да се обръща толкова внимание на конспиративните теории. Това, което е от значение, е, че Кьовеши се превърна в един символ, който поражда противоречиво отношение в Румъния, дори в България, може би в Източна Европа. Но една обективна оценка на работата и неизбежно ще констатира, че като ръководител на прокуратурата е постигнала много осъдителни присъди и никой политик не се е чувствал недосегаем, когато тя е била начало на ДНА. Освен това, Кьовеши бе олицетворение на независимостта на румънските магистрати от влиянието на политическата система. Представителите на Източна Европа в Брюксел изглеждат по-резервирани, отколкото западноевропейците спрямо Кьовеши. Не случайно тя спечели, макар и с не голяма разлика, гласуванията в комисиите на Европейския парламент, докато заседанието, на което гласуваха посланиците на страните, създаващи Европейската прокуратура, даде предимство на френския кандидат. Едно възможно обяснение бе изказано тези дни по румънската национална телевизия, че ако стане главен европейски прокурор, не е реалистично Лаура Кьовеши да провежда големи разследвания в западноевропейските страни. Вместо това, по-вероятно е тя да следи с подчертано внимание за нарушения с евросредства, специално в източната част на Съюза, която познава добре. Именно на това се надяват хората, които искат сегашните управляващи в региона да бъдат свалени от власт. И може би подобен засилен интерес към корупцията в Източна Европа допринася държавите от региона и представителите им да предпочитат френския кандидат. Предстои да разберем какво ще се случи. Благодаря журналистът Владимир Митев с коментар за поредните протести в Румъния, предизвикани от промени в законодателството, свързани с работата на магистрати.